Дентални центрове Фармадент. Всички видове дентална помощ. Диагностика. Високотехнологични съвременни рентгени. Качествено лечение. Профилактика и естетика. При нас над 20 отлични специалисти ще се погрижат за вашата слънчева усмивка. Спешният ни кабинет на генерал Колев 8 работи 7 дни в седмицата от 8 до 0 часа. Овен. На работното място се постарайте да не допускате намесата на некомпетентни съветници. Неочаквано ще ви потърсят влиятелни личности, които искат да работите заедно с тях. Но бъдете предпазливи към тези обаждания. Благоприятни са интелектуалните занимания. Телец. Вземете си работа у дома и се заемете с счетоводните си документи, за да сте наясно какви са финансовите ви постъпления от изминалите месеци. Ще възникнат проблеми, които може да избегнете, ако си наложите търпение. Близнаци. От вашата упоритост зависят успехите ви и бъдещите ви професионални планове. Отдайте се на активна работа и без колебание завършете започнатите задачи, дори ако трябва да останете след края на работния ден, въпреки недоволството на вашите близки. Рак. Имате желание да отхвърлите по-голямата част от служебните си задължения. Разговорите за инвестиции отложете за следващата седмица. След обед сте длъжни да проведете неприятни делови разговори и да се разделите с нелоялните си подчинени. Лъв. Очаквайте да получите предложение за делови пътувания през следващата седмица, не едно, а няколко, но преценете дали си струва да се включите във всичките. Ваш колега иска да повиши професионалната си квалификация и разчита на помощта ви. Заемете се с семейните си задължения, като обсъдите проблемите на близките си. Дева. Информацията, че сте оценени от хора с високо обществено положение, ще ви издигне в собствените ви очи. Във ваша полза е да продължавате да работите върху себе си. За пореден път, ваши роднини притесняват и вас заради провалите си. Кажете им, че няма как да сте им полезни и приключете с опитите да ви използват. Везни. Възможно е подобряване на финансовото ви състояние. Намерението ви да пътувате, за да се срещнете с задгранични делови партньори, няма как да се осъществи днес. Бъдете упорити, ако се налага да отстоявате мнението си пред вашето семейство. Не се поддавайте на увещания да ипотекирате жилището си в полза на ваши роднини. Скорпион. Деловите срещи и разговори няма да ви донесат очакваното удовлетворение. Затова е по-добре да не ги провеждате в този ден. Приемете, че каквото и да сте планирали в този ден, професионален план ще ви натовари и изнерви, но няма да е успешно. По-добре, ако имате възможност, си почивайте и съберете сили за следващите дни. Стрелец. Ще се ядосвате, че някой постоянно прекъсва работата ви, като ви възлага допълнителни задачи, но ви носят добри приходи. Обърнете внимание на предложенията и намерете изгодата за себе си. Козирог. Успехът няма да ви изостави въпреки завистта, която ви следва, ако сте коректни и не отричате възможностите на колегите си. Вашата общителност и прямотата ви носят полза, но са причина колегите ви да бойкотират работата ви, защото вече не успяват да се примирят с успехите ви. Водолей. Не се натоварвайте с проблеми на хора, които ще възникнат заради техни действия, защото няма как да сте им полезни. Съчувствието, което проявявате днес, само може да ви навреди. На работното място сте напрегнати и не особено активни, а с това бавите бързото приключване на задачите. Риби. За да се справите с служебните си задачи, подхождайте към тях отговорно и не се вживявайте в дребните препятствия по пътя си. Не проявявайте загриженост към ваш колега, който се опитва да се оплаче на всички около себе си, защото няма как да му помогнете. Дневният хороскоп е изготвен от Елена за зрителите на телевизия Черно море.